Здравейте отново на всички. Днес ще ви говоря за моят проект, който се нарича Kiwi Reader. Накратко за мен, аз съм Димитър Мирчев от град Варна, в Математическа гимназия Доктор Петър Берон, съм 12-ти клас. Но да се върнем на идеята за Kiwi Reader. Разбрах, че всички от вас посещават библиотеки, което означава, че може би и четете книги. Аз също чета книги, но имаше едно нещо, за което се сетих. Потърсих дали го има някъде и не намерих съответното решение. Идеята е да четем книга заедно. Чували ли сте някога двама души да четат една и съща книга? Да, това се случва доста често и доста често вървят различни дискусии по различните книги. Но аз не намерих приложение или някакъв вебсайт, където двама души да могат да си чатят, докато четат книга едновременно. Така се роди идеята за Kiwi Reader, да направим едно място, където хората заедно да четат книги. Но след това последва и малко развитие, реших освен книги, защото хората четат различни интересни статии в интернет, подготвят документи заедно. Проекта малко да се разшири, но преди да се пише код имаше едно важно нещо, което аз исках да спазвам, докато разработвам проекта. Сървъра да бъде на едно място, клиентите да са различни, т.е. да не зависи сървър от клиента. Точно за това направих така нареченото REST IP, което ми позволява да направя, както в момента браузър, нали, вебсайт. Така скоро ще имам и приложения за телефон, могат да се направят приложения за таблети, за Kindle дори. Как беше реализацията? Тук ще покажа стъпки, през които минах, докато стигна до този етап на проекта. Първо реших да не се нахвърлям върху книгите, понеже електронните книги се четат малко по-трудно, или поне за мен тогава беше по-трудно. И стартирах с едни прости TXT файлове. Всеки можеше да създаде празен файл и да го попълва в Kiwi Reader или да импортира TXT или Docs файл в последствие. Като първите три неща, които възникнаха като функционалност, бяха анотациите, което беше цялата идея да можеш да селектираш част от текста, да поставиш върху нея коментар и вече да започнем дискусия върху част от текста. Споделянето на файловете, естествено, аз създавам файл и го споделям с моите приятели, за да го виждат и те да го редактират, и чатът, за който споменах преди малко, за да водим дискусията. След това дойдоха и книгите, използвам EPUB формата като най-разпространения формат за електронни книги. Там се появиха цитатите, понеже в книгите доста често срещаме неща, които искаме да запазим някъде. И от този момент нататък всички потребители можеха да запазят част от книгата в своя профил като цитат. Както споменах, едно място, където много хора четат е в интернет. И добавих възможността да добавяме статии от интернет към Kiwi Reader и след това отново да ги споделяме с приятели. След това дойдоха подготовките за матурите, защото съм 12-ти клас и там ми хрумна един много полезен случай, в който може да използваме Kiwi Reader, а точно за да предаваме уроци. Може да си представите, примерно в един файл, госпожата по литература е заредила едно стихотворение, на което иска да направи анализ на своите ученици. Добавя учениците, като споделя файла на учениците и след това чрез анотациите поставя своя анализ върху всеки ред от стихотворението. И така се появиха всъщност публичните файлове и презентирането в реално време. Технологиите, които съм използвал за сървъра са Ministec, Node.js, Express MongoDB и AngularJS за фронтенд, като използвам Amazon S3, където всъщност съхранявам книгите, които потребителите са качили. На предната част в фронтенда с Bootstrap използвам за потребителски интерфейс, както споменах AngularJS за обработване на данните и Socket.io, което прави връзката в реално време при, например, редактиране на файл, поставяне на анотации или чата, който ще ви покажа след малко. И тогава започна якото кодене. То всъщност беше яко, но беше и приятно, защото се срещна всъщност доста готини технологии, които да използвам. Atom е един текстов редактор, който започна от GitHub и вече е community driven, т.е. много хора го развил. И всеки, който не го е чувал, съветвам ви да го пробва, защото има супер интересни неща и пакети, които може да добавите към него. След като напиша малко код, комитвам в GitHub, CodeShip минава, вземам и кода, проверява дали библиотеките са се инсталирали добре, дали няма някакви грешки при инсталиране на файловете на библиотеките и след това деплой към Heroku, където потребителите могат да видят сайта. И сега ще ви покажа демо
като след като потребителя се логне в KiwiReader, той е отведен към книгите. Книга може да се създава от бутона нова книга, като се добавя EPUB файл. След като е създадена книгата, ни се появява бутона, с който може да отворим. Книгите се преглеждат както стандартните книги, може да разлистваме страници. Като интересното тук е, че може да ги споделяме, също така може да гледаме и тяхното съдържание. Примерно да преминем направо на някои от другите глави. Статиите са нещата, които са всъщност текстовете, които сме взели от интернет и сега ще ви покажа колко лесно е да се добави една статия в KiwiReader. KiwiReader е направен за обикновения потребител, т.е. не се изисква никакви качества, компютърни грамотности и такива неща, за да използвате KiwiReader. Избрал съм един линк от подходяща статия. Чакаме страницата да зареди, понеже има случаи, в които искаме просто част от статията да добавим в KiwiReader, а не цялото съдържание. И ако интернета реши, че иска да гледаме статии... Да, от тук. Да. Трябваше да сложа в началото на сесията. Поставяме, чакаме. Като цяло, след като страницата зареди, ние може просто да селектираме текста, който ни интересува. Селектирам тук някакъв произволен текст от статията, натискаме вземи селекцията, имаме предварителен преглед, където ако сме взели нещо, което ни е трябва или сме изтървали нещо, може да се върнем назад и да селектираме отново. Натискаме добави, чакаме малко търпеливо и ето, статията ни се добави успешно. След като отворим, сега ще ви покажа как в реално време двама души могат да коментират една и съща статия. Преди това обаче, трябва нашата статия да я споделим на другия потребител, с който съм се логнал. Понеже той ми е приятел, имам този автокомплект. Искам да сподели, приятеля ми влиза в KiwiReader. Отива на статии. Когато сме вече повече от един потребител, се появява и полето за чат, като анотациите са по-интересно, което искам да ви покажа. Селектираме текст, появява ни се добави, като създай анотация. Само така мисля, че е по-лесно. Натискаме се бутона да създадем анотация, да го добавим към нашите цитати. Натискаме създаваме анотация, някакво съдържание, примерно това е много яко. Натискаме създай. Нашия потребител отсреща, вече анотацията се е появила. Когато минем с нея, върху нея с мишката, може да видим нейното съдържание. Можем и да коментираме във файловете, понеже статиите са сравнително скоро ги направих и още не съм поставил коментари, но върху всяка анотация може да поставяме коментари. Сега ще ви покажа и публичните файлове и как всъщност може да направим една презентация на потребители, които не са регистрирани в KiwiReader. Натискаме на споделяне и вземи публичен линк, правим файлът да е публичен, вземем линка, който ни се генерира и го даваме на хората, към които искаме да представяме. И сега, примерно, променяйки текста от този файл, в реално време хората получават вече новия текст. Какво следва? Смятам да добавя още повече възможности за вмъкване не само на TXT и Docs файлове, ами например PDF файлове, както и други формати за книги. Мисля да добавя папки, където хората да могат лесно да комбинират няколко документа или статии в една папка. Също така нещо, което ми хрумна сравнително скоро е създаването на проекти. Понеже доста често, когато студенти или ученици създават големи проекти, те взимат информация от книги, взимат информация от документи, взимат информация от статии в интернет, например Wikipedia. И примерно при един създаден проект ще може потребителят да сложи, че е взел информация от тези две книги, да се добави тия букмаркове, тия цитати, които е взел от книгата, да добави файла, в който е написано, примерно, ако не да правим някакъв доклад или нещо такова, да сподели целият проект с учителя и той да може да разгледа всичките ресурси, които е използвал. И това е накратко за KiwiReader. Ако имате въпроси. Благодаря.